някой плака цяла нощ заради теб днес, не скролвай. Ще ти кажа името му в края на това видео. Но първо, кликни върху сърцето, за да го направиш червено, за да можеш да се настроиш на енергийната вълна на това четиво. Този мъж с разбито сърце иска да ти признае чувствата си. Мечтае да се върнеш в живота му, защото без теб всичко е загубило смисъла си. Ти също го обичаш, но намесата на други хора, приятели, семейство, съсипа всичко. Вселената ви раздели, защото моментът не беше подходящ, но сега Вселената те подготвя за ново начало. Имаш още един шанс. Приеми този знак и се увери, че е за теб. Кликни върху бутона за споделяне и намери първия си контакт в WhatsApp. В телефонния му номер ще има 5. Това е знакът на Вселената за теб. Мъжът ти липсва, всичко около него му напомня за теб. И най-важното е, че има твърдо намерение да бъде с теб завинаги. Не пиши първа, не се колебай. Днес той сам ще те намери и ще се обади. Искаш ли да знаеш името му? Сега ще ви кажа името на мъжа и ще ви разкажа подробно за вашето общо бъдеще с точните дати на важни събития, първата нощ, сватбата, раждането на децата. Просто последвайте линка в профила ми и ми се обадете веднага. Ще ви разкрия истината. Бог да ви пази. Амин.